Ти си отволя! Някой са най-накрая. Озда, иначе! Всичко точно Ще го спрат. Кой ще бие? Нашите коли. Сините или червени? Ти го кажеш теска тука. Или волейбола? Волейбол. Добре. Волейбол. Айде, Добре. волейбола. Ма викам волейбола в синьо да бие днеска 3-0. Добре, айде се на бас, искаш ли? Айде. Айде, на какъв бас се Ти за какво си? Аз съм с ТСК, аз съм принцип Лескар, ма се баса ще фанеме на ТСК. Айде. Той лъже, ЦСКА е просто в залата на Левски и се прави сега да не го бият. Добре, ама ай сега. Айде се на бас. Добре, ако бият Левски, ще ми дадеш да си ходя с колата, ти ще останеш тук. Ай. Ай, готово. Да видим кой си ходи пеша. Не, тя колата няма гориво, ако искаш свети с нея. Само да вметна, че аз живея в София, той живее в Пазар. В Германия живее всъщност. Искаш да ходи пеша до Германия, само Колевски не били. Не, ще върнем баса, брат. Това са 2 километра пеша, не ми се ходи. Гледаме Левски ЦСКА. Стигнахме ли? Стигнахме ли? Сега. Шампион 23-24. Тука има Суперкупа. Има Купа на България. Това е за миналото. Против да питам малко неща. Да, имам мисля. Да, имаш против, добре. Има 5 опита на човек. Вкараш повече от мене, бара е там. Какво си избереш? Ще си помислям. Ще те питам много лесен въпрос. Кой ще бие? Левски. С колко? Предполагам 3-0. Oh yes! What a block! Preslav Petkov. Bulgaria take the set. Така изглежда, после има 3. Аз съм по-висок съм от центъра на националния отбор. Ай, супер. Добре. Сега има един бас с Сашо. Кой ще победи? Като бас е Левски, те ще бият така или иначе. Аз вземам колата и стръгвам у нас, защото живея там, а той стръгва за Германия пеша. Значи това беше баса. Ако Левски бие, той казал, ако Левски бие 3-0, ако е 3-0 се брои. Значи ако бие 3-0 Левски, аз отивам пеша до Германия. Значи ти ще се фанаме на бас с тебе сега. Айде за това. Левски ли ще бие ЦСКА? Какво те питам, ти си да. Кой ще бие? Левски. С колко? 3-0. 3-0. Какво караш? Toyota Avensis. Коя година? 2003. Нищо. Човека колата ще вземе. Моята рента кара, затова не ще ти дам една. Ако искаш, може да се заложи, че ще има гейм на под 20 точки. Да не кажа даже на под 15. Отнесли, като куцо пиле домат. Не, под 15 е много. Под 15. Кажи едно от двете, айде. На под 20. На под 20. Да. Един от геймовете ще е на под 20. Добре, фащаме да се на следното. 3-0 с гейм под 20. Ако това не стане, ние двамата си отиваме с колите и си идеш пеша до вас. Аз живея на 40 км от тук, ще го печа. Ние ще закараме и взем колата. Айде. Правим го. Правим го. После трябва да го снимаме това. Това ще е интересно. Ще ма взимаш 40 км, как се хода. Сега ще се срещнем с един много голям човек. Буквално и преносно. Господин Ганев, здравейте. Много ми е здраво. Много ми е приятно да се запознаем и лично. Как е? Живо сте още по-страшен. Изглежда сам. Само не са така по-лесни. Искам да ви питам два въпроса. Питай. Първо лесни. Кой ще победи? Кой ще победи? Да. Няма значение кой ще победи. Важното да играеш всеки така, че да победи. Пък там, кой ще победи, нашата спорта там е хубаво. Ние ако знаем кой ще победи, те пълната публика няма да гледат. Добре. Знаем, така че Вашата прогноза по някакво. Колко ще е дълъг матча? матчът според мен ще оспорвам. Със сигурност ще има хубав спектакъл. Аз лично си мисля, че поне 4 гема ще се играят. Поне 4 гема? Да, поне 4. Добре. Добре, аз понеже видях преди малко Преслав. Да. Преслав Петков. И с него се хванахме на бас, че ако ЦСКА спечели, той ще ходи пеша от тях. Сега, тук ние не сме за резултата, ние сме за играта. Така е, да. Искаме да стане шоу, тези хора, които са тук.
да се забавляват, да им е готино, утре пак да дойдат. Така е. Пенето да се забавляват, както не само тези, които са залата, и тези, които са пред телевизора, защото ние, знаете, че няма как да поберем всички желаящи да гледат. Така че стана с това. Вече, който победи, той е въпрос, всички се готвят, всички са вложили максимумото в силите, сега с това казвам. Трябва да играеш така и да се готвиш така, че да победиш. А вече дали ще победиш, зависи от противника, зависи от това дали имаш късмет, зависи от това дали си в най-здравословно състояние и така нататък. Аз искам да ви благодаря много за времето, което ни Аз също отделихте. Благодаря адски много за това, че това, което съществува тук като волейбол е именно малко или много, до голяма степен също се и заради вас това. Не заради Така мен, че всички заедно. Значи, имам предвид всички като екип, работим, имам предвид като екип, точно така, като екип като вас. волейбола, За да съществуваме и ние, има смисъл. волейбола е типичният пример за най-колективния спорт. Защо? Да, пример. В футбола Меси тръгва от едната врата, излъгва 10 човека, вкарва гол. Messi, encara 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 Messi, gol. Баскетбола, Майкъл Джордан е там, кой взема топката, лъже 5 човека, вкарва кош. В волейбола, колкото си добър, имаш едно докосване. И зависи от това с отборник. Аз мога да съм най-добрият нападател, аз да нападна, някой трябва да я посрещне, после някой трябва да ми дигне и чак тогава да я нападна. Така че ние винаги при нас колектива е бил най-важното. Абсолютно е така, да. Ние сме най-типичният пример, че колкото си голям талант, ако твоят съотборник не направи нещо, те не стигне тебе топ. И тя да стигне и ти имаш право на едно докосване. Така че ние се подкрепяме винаги, виждате, работиме добре. Всички по веригата, състезателите в залата, тренерския щаб да ги подготви тактически, психически, физически, ментално. Ние да им подсигурим най-добрите условия, виждате хубави зали. Феновете се забавляват, нали? Нашето най-голямо богатство, феновете, нали, които винаги искаме да са пълни залите, винаги да ни подкрепят. Нали? Да сме атрактивни за общините, да искат, когато правим някакви домакинства, да бъдат техния град, а не в някакъв друг. Абсолютно. Медиите да ни излъчват такива като вас, нали, които трябва да показват най-хубавите неща. Точно Така така. че, когато всеки свърши работата и вечерта сега ще спокойно да каже, аз направих всичко, дори и да не е станало, спи спокойно. А пък ако стане вече, слагаш черешки на торта, нали? Но първо трябва да се направя торта, за да може да сложиш черешки. Абсолютно, абсолютно. Благодаря ви много още веднъж. Чао, чао! Last chance saloon for Bulgaria to do it from side out. They do it! They do it! With a hammer! Gets it done! Bulgaria are through to the semi-finals! Здравейме. Ето вие, как си? Ами, добре. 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 Така добре или така добре? Как горе? Горе-долу. Горе-долу. Добре. Здрав ли си? Това е най-важното. Еми, по-добре само. Оправям, за да ремонтирам го. това е. Иска се грижа. Как е, Миха? Готов си? Така? Готов ли си? Готов съм, ремонтирам се. Искате ли да направим една снимка с Как трябва да правите интервю? Аз между другото се изгубих. Ние сме залезли за I just disappeared. там, ето ги отчетно. Това са героите. Само да видите, аз съм един средностатистически 1,82. Сега, волейбол имам още тук 2 свободни места. Аз мога да играя Казвай, централен наблюдател. всеки трябва да се върши неговата работа. Казах, той така е. оттам има нужда. Така е. Може ли да направиш една снимка? Я да видим. Айде. Айде, давай. Айде. И само да кажа, Европейското първенство, 9 септември, купувайте си отивенти, защото после ми се обадите бати Любо, дай билети, няма да има, казвам. Нали? Момчета знаят, нали? Да ги гледаме световните вици шампиони за първи път в България, след като станаха световни вици шампиони. Когато път ще спад, ще казвам. Така че побързайте, вземайте билети. Благодаря ти. Благодаря ви много. Благодаря ти. Сега, има един бас с Преслав си направихме. А той тук ли? Беше тук преди малко и след баса рязко изчезна. Но той важи. Какъв е басът? Ако сега той каза, Левски ще победи 3-0 и един от геймовете ще е под 20. Така. И ако това не стане, което аз казах, че няма да стане, той ще си ходи пеша до тях. No way. И неговата Toyota 2003 година ще остане тук. Или Сашо ще я вземе, Сашо също е в залата. Аз ще си карам. Моята Сашо не. Ами той е отправец. Аха, значи още по... Той каза, че Сериозен бас. каза, че на 40 км живее от тук. Аз живея на 2000. Сега, за мен ми е по-важно, малко по-важно ми е да го спечеля това вас, защото иначе, а моята кола е рента карта.
И ще стане зле. Ти какво караш? Защото ще ми трябва кола евентуално. Аз съм средната кар за сега, чакам. Ти си средната кар ти. Да. Ключ да ключ. Добре, кой ще бие? Левски ще бие според тебе, как? Да. Ти тренираш при тях, а ти не мога да кажеш друго. Аз и да не тренирах пред тях, пак ще мисля, че днес ще бият. Добре, как ще бият? Днес ще бият 3-0. 3-0. Да. 3-0. Да. Чисто. От тук 3-0. един час душове я. 3-0 за 50 минути с душ. Мачове, не знам, днес мисля, че ще бият 3-0. Все пак съм се подготвил сега Добре. 2 седмици. Почти, не 2 седмици. Да, всъщност, почти 2 седмици. Ако ЦСКА бие обаче, или ако ни вземе един гейм, защото при тебе така ще 3-0, Добре. ако вземе един гейм, Добре. ще ни вземеш нещо от бара. Айде. Ма не тримата. Добре, имаме го. Скачам на бита отгоре, като Алекс Николов, с цяла сила ги забивам. Аз съм, може би, един от първите хора, които се абонира за вашия канал и не съм пропуснал, брат. Това е нещо, което аз даже си връщам да слушам стари записи ваши. Ево, пичове, за всичко, което правите. За цяло това нещо имаше нужда България от вас. Благодаря ти, аз нямах никаква представа, че си волейболен фен. Аз съм също Брат, само аз съм музика. играл дълги години, играх перо 10 години, скъсах връзки и аз до ден днешен играя волейбол в аматьорските лиги, даже съм тук, даже в неделя имам матч. Постоянно поддържам форма и волейбол ми е много на сърце. Така, Много ми е драго. Това от тебе да го кажеш някой. Това е много ти благодаря, много. наистина, Благодаря много ти ви много. благодаря. Другото момче е... Сашо е долу, да. Сашо е тук ли долу. е? Тук е. Айде, пускаш. Това е някой човек. Много се. Това е някакъв много готин флекс да си подаваш така просто с ливърото на националния отбор. Еми не е страшно. Не е зле. От кога не си Добре, се подавал с седморазряден играч? Айде с тия толкова. Ма топката Благодаря ти много. не е паднала на земята, не знам дали го имаш записано цялото, ама...